Здравейте, Вено, и днеска снимаме не гълъби. Тези са чак влюбени вече. Вижте тези гълъби, сякаш са като диви. Сякаш нещо е низ кукълма. Здравейте, хора! О, ето е моята приятел Гаджето. Ако каже, че тя ми Гадже, ще дойде, ще ви бремажа всичките. Шегичка. Пишете каквото си иска, не ми пука. Да. Само дайте лайк и абонат. Гледайте ги гълъби, че са диви. Вижте го. Е, да ви го вича. Виждате го. Той е като момче. Това не се вижда. Хора, поставете лайк и се абонирайте Да, на канала. както казат Адито. И за тях, както говоря. Искам само да ви покажа един гълъб, само да го видите. Един друг е там. Ето го вижте го. Този е много красив. На живо е много красив, нали, Рачо? Добре, хора. И така, сега ще се озовем при котките. Така,